станала е неволна грешка. В Комисията по отбрана постъпи писмо от Министерството на отбраната, където това предложение, разбира се, не беше отбелязано, а имаше съвсем друго предложение, където Министерството на отбраната бяха помолили за средства за ремонт на хеликоптери „Кугър“. Имаше сериозен дебат. Колегите най-добронамерено изказаха мнението си, че те ще направят от името на парламентарната група във връзка с неотложните ремонтни дейности на Ми-17, които да бъдат използвани по съответните нужди. Единодушно Комисията по отбрана, включително и колегите от Да, България, се съгласихме това, което Министерството на отбраната, изчакайте, моля ви, не дайте реагира. Когато всички гласувахме, се съгласихме да отделим едни средства, свързани само с антикризисни мерки, защото актуализацията на бюджета е свързана с антикризисната ситуация в България. Това искаше служебният кабинет и ние позволихме на отделните ведомства да предоставят възможност, свързани с актуализация, най-вече по антиковид мерките. Аз се учудвам на реакцията на колегите от ГЕРБ, защото именно те настояваха точно това предложение да бъде отхвърлено. Колеги, тогава се съгласихме, че всякакви ремонтни дейности, свързани с по-големи капиталови разходи в самите ведомства, се прави от не служебен, а от редовно избран кабинет с съответното парламентарно мнозинство. Разбира се, не съм срещу средствата, отдадени към съответните министерства, но трябва да бъдем изключително принципни като народни представители и смятам, че дейности, свързани с гасене на пожари, са в дейностите на Министерството на вътрешните работи. И колеги, не забравяйте, имаше ведомство, което 2009-та беше закрито, защото не било ефективно. Именно за това става дума. Първо трябва да се мисли и след това да се действа. Благодаря ви, господин Ибрямов. Господин Сандов, заповядайте.